Здравей, Боби! Ви ли се представяте с няколко думи? Здрасти! Казвам се Борис и се занимавам с SQL като консултант в момента. С SQL като цяло се занимавам от около 5 години. В същото време се занимавам и с обучения, преподавам на много хора, студенти, въобще организации за SQL Server и не на последно място съм автор за Apollo сайт. Страхотно. А ти си MVP, Most Valuable Professional към Microsoft. Ще ни кажеш ли как постигна това? MVP наградата е нещо наистина специално, нещо малко по-ексклюзивно, отколкото всички други сертификати и така нататък. MVP наградата се дава дава се на хората, които много допринасят за комьюнитито около съответния продукт. Когато видиш, че някой има проблем и когато ти със своите знания, без да искаш нищо в замяна, му помагаш, за да разреши проблемите си, когато деливърваш много-много презентации, уебинари, семинари и така нататък, тогава Microsoft казва, той човек наистина спомага за развитието на продукта, спомага за развитието на знанията на нашото комьюнити, тогава той е възнаграден, така да го начнем, с MVP титулата. Страхотно. Ти ще водиш няколко лекции в трето ниво по база данни. С какво ще допринесеш за този курс? За курса се надявам да допринеса с нещо много, много важно за мен. Иска ми се хората, които излезнат от този курс, независимо, че това им е първия курс за бази от данни, иска ми се те да излезнат с знания, които ги пращат и които не ги квалифицират като джуниор хора. Иска ми се, когато отидат на новите си работни позиции, когато покажат тези знания, които са научили както от целия курс, така и всъщност от тези две лекции, които аз конкретно ще изнеса, иска ми се това да покаже на новите им колеги, че те всъщност не са джуниор. Защото знанията, които ще им дадем, всъщност не са за джуниор хора. Ще ми кажеш ли какви са предимствата на Microsoft SQL серверите пред другите бази данни? Microsoft SQL има един основен конкурент като цяло в света на релационните бази. И то е Oracle. Когато става въпрос за Microsoft SQL Server, става въпрос за Enterprise Grade продукт. Т.е. не се фокусира, Microsoft нямат за цел да фокусират малки организации и така нататък. Разбира се, това означава, че продукта не работи за тях. Microsoft обаче доставят с SQL Server продукт, който е готов за Enterprise, който е готов за милиони транзакции в секунда и така нататък и така нататък. Когато става въпрос за това, конкуренцията е между тях и между Oracle. И винаги е била, и винаги може би ще продължи да бъде за сега. От тук насетне има две неща, които са много ключови, когато се сравняват едвата и когато Microsoft и SQL Server печели значимо. На първо място е, че SQL Server като продукт първо е доста по-евтин. Това предимство е сериозно за нас. В нашата зала може и да не е много сериозно. За компания, организация от Fortune 500 и така нататък, парите са си пари и за тях, когато става въпрос за лицензии, вариращи в милионите, там нещата играят ключова роля и парите играят ключова роля. На първо място SQL Server води с това, той е по-евтиният продукт от двата. На второ място, като разбира се това, че е по-евтино, означава, че е по-мало функционален и по-слаб. На второ място, предимството на SQL Server е, че когато закупиш SQL Server като такъв, ти получаваш всички технологии, които Microsoft имат, свързани с бази от данни. В другия свят, света на Oracle, всяко едно допълнително нещо се дозаплаща, което не винаги е много добре възприето и което на моменти може да спре много интересни сценарии за съответното приложение. Ти знаеш, че студентите ще правят екипни проекти. Да. Какво може да им... като съвет да им дадеш за оптимизация на Microsoft SQL? Като с цел оптимизация, две неща трябва да знаят студентите на първо четене за сега. Първото нещо, което трябва да знаят е елементарните настройки, как да си конфигурират SQL сервера правилно, така че да не стават проблеми и да нямат перформанс проблеми. И второто нещо, което трябва да знаят и което трябва да направят е да могат да тунинговат заявките си. Това е може би ключа към едно бързо високо производително приложение, High Performance Application. Това са двата ключи, това са двете неща, към които трябва да се стараят. Много ти благодаря за това интервю и пожелавам успех на студентите от Нива 3.